Отивам към нов български университет, където организират пикник за смет. Това е доброволческо почистване и озеленяване на района. Нека видим какво следва. Ето ни, пристигаме. Подсигурени са ръкавици, вода и чували за смет. Здравейте, искаме чисто. Тук сме с господин кмета на Овча купел Ангел Стефанов, който с две думи ще ни каже за какво сме се събрали днес. Здравейте, отиваме да изчистим територията на бъдещия парк Кукуряк. В периферията има доста отпадъци, които са натрупани с времето, разпиляни от вятъра, недобре събрани от екипите по чистота, и заедно с това ще засадим няколко дървета на съществуващи места, където са поизсъхнали. И надявам се да се закрепят и да хвърлят сянка в парка за години напред. И да поддържаме чисто, да не е само за един ден, а всеки ден да си го пазим това, което сме на път да сътворим. Това е цялата ни бригада от доброволци, които днес са събрали, и се надяваме да дадем възможно най-хубавия пример днес. Благодарим. Ние трябва да обхванем периферията на цялата тази, колкото можем. Днеска ще работим. Днеска ще работим и ще чистим. Колко турби сте взели? Айде, И въпреки, че отпадъците бяха упорити, ние бяхме по-упорити от тях. Тук имаме вече едно дърво готово за засаждане. Кажете къде ще бъде и каква е идеята на цялото това нещо? Идеята е тук тази поляна да стане парк, доколкото разбрах. Кмета ще определи къде да се сложи точно дърветата, къде да се посадат. Те са подарък от професионална гимназия доктор Стамен Григоров за общината. Даваме с пълна сила, засаждаме дръвчета и почистваме. Сред отпадъците намерихме и топка и решихме да се позабавляваме. Ще оцелим арматурата, не да се изчухне.